Здравейте! Вие сте с подкаста на Национална агенция за приходите. Аз съм Харитина Агопян. Както знаете, НАП администрира процесите и дейностите по лицензиране, обслужване, контрол, събиране на публичните вземания в хазарта и хазартната дейност. Това ще бъде темата ни днес, а всъщност мой събеседник е господин Александър Попов, директор на дирекция надзор върху хазарта и хазартните дейности. Здравейте! Здравейте! Да започнем така. НАП поддържа регистър на хазартно уязвимите лица. Разкажете ни малко повече за това. Регистърът за хазартно уязвимите лица е една от най-добрите инициативи на НАП, тъй като считаме, че тя е от съществено значение за лицата, които изпитват трудности да контролират своето поведение, когато то се отнася до хазартна дейност. Той е създаден с цел да даде възможност на лица, които изпитват непреодолимо желание да извършват хазартна дейност и имат желание да преустановят тази дейност, да могат да се впишат в регистъра, което да доведе до отказ на операторите от допускането им в съответните обекти, в които се предоставя дейността. Да разбирам ли, че самите хазартно уязвими лица би трябвало сами самостоятелно да се впишат в този регистър? Точно така, начинът за вписване в регистъра е единствено и само посредством лично волеизявление на заинтересованото лице или волеизявление, което е придружено с нарочно пълномощно от представляващ лицето. Има ли много вписани до този момент? Към днешна дата вписаните са над 40 000 лица, като дори след последните изменения в закона, които дадаха възможност за отписване в по-кратък срок, се наблюдава постепенен ръст. Това като тенденция ли можем да го опишем? Като тенденция можем да опишем това, че регистърът става все по-разпознаваем и все повече лица се вписват, включително и такива, които нямат проблем с хазарта, но чисто превентивно решават, че е по-добре да присъстват в регистъра. Какво може да направи едно лице, което би искало да се справи със своята хазартна зависимост? Първата и най-важна крачка е това лице да осъзнае, че действително има някакъв проблем, свързан с хазарта и своето поведение, когато се отнася от тази форма на развлечение. След като има вече осъзната потребност, че трябва да преустанови тази форма на забавление, той има възможност да потърси нужната информация за способите, които могат да му подпомогнат. За целта Национална агенция на приходите е разработила достатъчно много информационни материали, които се намират на страницата на НАП. Там е наличен и въпросник за самооценка, на база на който дадено лице да може да прецени доколко то има проблем с хазарта. На страницата на НАП също така има и подробни указания за начина на вписване в регистъра, като начина на вписване чрез подаване на заявление по образец, в което лицето излага личните си данни и периода, за който иска да бъде вписан. Това заявление следва да се подаде или лично в офисите на НАП в страната, или посредством интернет, чрез подписане с електронен подпис заявление. А този регистър публичен ли е? Регистърът не е публичен, тъй като, както казах, в него фигурират лични данни на лицата и с оглед не нарушаване на техния личен живот, той няма как да бъде публичен. Дори самия начин на употреба на регистъра е направен по такъв способ, че да гарантира сигурността на данните на лицата, като достъп до регистъра имат само няколко служителя в НАП, а дружествата, които проверяват дали самото лице фигурира в регистъра, нямат възможност да видят всички лица от него, а единствено пускат заявка по електронен път през електронно създадена услуга, в което въвеждат личните данни на лицето и на тях само им се връща отговор дали то фигурира или не фигурира. Съответно, дали трябва да бъде допускано до игра или не трябва да бъде допускано до игра. Тоест тези уязвими лица, след като вече са разбрали, че имат проблем с хазартната зависимост, вписвайки се в този регистър, какво се случва точно с тях? Вписвайки се в регистъра, те нямат вече възможност да посещават наземни обекти, в които се осъществяват хазартни дейности, като по закон, преди да бъде допускано лицето в съответния обект, следва да предостави личен документ. На база на личния документ, представляващия игралната зала, следва да извърши проверка през съответната електронна услуга,
вписвайки егенето на лицето и да получи отговор дали това лице следва да бъде допускано или не следва да бъде допускано. Подобен начин функционират и интернет хазартните оператори, като при тях след като се прави регистрация участника, на база на вписаните лични данни и съответно единия граждански номер, автоматично системата проверява дали това лице фигурира в регистъра и дали то следва да бъде допускано до игра. А колко са спрените нелегални сайтове за онлайн залози? През последната една година доста усилия полагаме за спиране на нелегалните сайтове, като основната причина, освен чисто фискална, е и да се гарантира сигурността на играчите. Към днешна дата са над 2500 спрените сайтове, като ръстът е постоянен. Можем ли да дадем някакви примери за отговорна игра все пак? Отговорната игра, най-общо казано, е тази тънка граница между забавлението и зависимостта, която всеки трябва да усети и трябва да се старае да не позволява на едно развлечение да доведе до проблеми в неговия личен живот. Отговорната игра най-вече се характеризира с това да можеш да спреш да играеш, когато си изгубил, да не се увличаш да възстановяваш загубите, трябва да можеш да контролираш поведението си. За целта препоръчително и в световен мащаб е да се правят залози с достатъчно малки бюджети, които да не влияят на общия живот на потребителя. Или иначе казвам, с игра с суми, които можем да си позволим да изгубим. Така или иначе говорим за отговорната игра. Предвиждат ли се някакви допълнителни регулации именно за нея? По отношение на отговорната игра, през последното изменение в Закона за хазарта през 2024 година, законодателят предвиди нова разпоредба в член 10G, съгласно която следва да се създаде подзаконов нормативен акт, който да гарантира в допълнителна степен сигурността на уязвимите играчи. В тази връзка министъра на финансите организира работна група, в която и служители на НАП взимат участие, които да разработят такава наредба, която да прецени в кои случаи едно рисково поведение би следвало да доведе до автоматично вписване в регистъра и ограничаване за някакъв период играта на това лице с цел неговата защита, в кои случаи следва да има някакви лимити на залозите, които да не позволяват прекомерно залагане и излагане на икономически риск на играча. Тези проблеми са световни и служителите на НАП, както и служителите на Министерството на финансите, са извършили задълбочено проучване за световните практики с цел да се спази баланса между личната воля на играча и неговата сигурност, защото това е много важно за бизнеса. Какви съвети, може би на финал на днешният разговор, какви съвети бихте дали на всички лица, които тепърва започват или вече са започнали да се занимават с хазарта? Най-важното, което мога да посоча, е това, че не трябва да забравяме, че хазарта е вид развлечение, а не е начин за генериране на благосъстояние. Това е, което не трябва всеки един да забравя. Благодаря на господин Александър Попов, директор на дирекция надзор върху хазарта и хазартните дейности. А вие не забравяйте, че съвременният успешен човек е информираният човек. Затова ви препоръчвам да влезете и в YouTube канала на Национална агенция за приходите, където можете да изгледате и останалите ни подкасти.